Здравейте! Този запис е предназначен за нашите пациенти с хронично обструктивна белодробна болест, която накратко ще наричаме ХОП. ХОП е известна като болестта на пушачите, защото тютюневия дим е основният фактор, който отключва хроничен възпалителен процес в дихателните пътища, започвайки от малките дихателни пътища и води до трайно стеснение на дихателните пътища, което, както казваме ние, ремоделиране с последващи клинични прояви. Кашлица, храчки, свирене в гърдите и затух. Хроничната обструктивна белодробна болест е социално значимо заболяване. Защото, особено при тези пациенти, които не приемат редовно лекарствата, назначени от техните пулмолози, и тези, които продължават да пушат, влошават своето състояние, водят до влошаване на белодробната функция и впоследствие до постоянен задух. Задух, който не им позволява да излизат от къщи, ограничават своите движения. Задух, който не им позволява дори да се самообслужват, което в по-напреднали стадии на заболяването изисква грижа от социален асистент или от близки хора от семейството, които трябва да се грижат за тези пациенти. Но пациентите, които спират да пушат, които приемат редовно своите медикаменти, имат добро качество на живот. И това е нашата цел, целта на пулмолозите, тъй като разполагаме с достатъчно добри медикаменти за това. Необходими са обаче две неща. От една страна, избор на точния медикамент. Аз мога да ви уверя, че в България имаме прекрасни пулмолози, специалисти по белодробни болести, които ще направят точния избор на точния медикамент, ако потърсите тяхната помощ. И на второ място, изключително важно е участието на пациента. Преди всичко, с редовно приемане на медикаментите, или както казваме ние, да се придържа към терапията ежедневно. И на второ място, да извършва правилна инхалаторна техника, каквато ще покажем днес в записа. Инхалаторното лечение се използва още от преди 4000 години. Днес ние разполагаме с много инхалаторни устройства, които понякога могат да объркат нашите пациенти. Затова считам, че е необходимо да демонстрираме техниката. Ще ви разкажа за трите групи устройства, с които разполагаме днес. Първата група, това са дозираните струйни устройства или така наречените PMDI инхалатори. Инхалатори, които се използват и са познати от нашите пациенти, дори с някои злоупотребяват. Запомнете добре, медикаментите в PMDI устройствата, които са така наречената спасителна терапия, не трябва да се злоупотребява с тях. Пациентите ги познават. Салбутамол и вентолин. Те се използват само при нужда, а не ежедневно, както правят някои пациенти. Не забравяйте, че те вредят на сърцето. В същите устройства има и медикаменти, които лекуват, които се изискват ежедневно да бъдат инхалирани. Това ще демонстрираме днес с нашите демонстрационни устройства. Изключително важно е при PMDI инхалаторите да се спазват няколко правила. Преди всичко, разклащане на устройството, отваряне на капачката, издишване на въздуха, за да има достатъчно силна струя за поемане на медикамента, след което координиране на впръскване, натискане на бутончето и бавно, дълбоко и продължително вдишване, задържане на дишането, за да може медикамента да се поеме дълбоко в дихателните пътища и изключително важно, издишване през носа, защото издишването през устата ще изхвърли част от медикамента навън.
Сега ще направим демонстрация с един от моите пациенти с хронично обструктивна белодробна болест. Заповядайте. Първо, разклащане. Отваряне на капачката. Издишване на въздуха. Издишване. Захапване на мущучето. Впръскване. И бавно и продължително още вдишване. Вдишване. Още. Още. Стоп. Задържане до 5. 1, 2, 3, 4, 5. И издишване през носа. Благодаря. Надявам се, че стана ясно как да се приемат струйните дозирани инхалатори. Втората група устройства са така наречените DPI устройства или прахови инхалатори. Те са много разнообразни. Първите са дискус. Особеното за него е зареждането на всеки инхалатор. Изключително важно, преди да се извърши техниката на инхалиране. Отваря се и за да се зареди, трябва да се натисне крачето. Вторият инхалатор, турбохалер. Зареждането при него, след като се махне капачката, е завъртяване една позиция напред и връщане назад до щракване. Тогава, когато се чува щракването, това означава, че турбохалера е готов за инхалация. Третият вид – хендихалер. Особеното при него е, че трябва да се отвори и вътре в гнездото да се постави капсулата. Запомнете добре – капсулата не се пие, капсулата се поставя в устройството, за да се инхалира. Затваря се, пробива се, за да може да се всмуче пръха, който се намира в нея. Следващото устройство е бризхалер, подобно на хендихалера. Също е с капсули, отваря се гнездото, поставя се капсулата само, че в хоризонтално положение, затваря се и отново се пробива. Тук се изисква по-силна въздушна струя, за да може да се всмуче медикамента и да се инхалира добре от капсулата. Следващият е нехстхалера. Отварянето на капачката зарежда нехстхалера. Той е готов за инхалиране. Следващото устройство е Genuair. Genuair е също удобен за инхалация, но той изисква също зареждане. Зареждането става с натискане на бутончето додолу. Отваря се капачката. При дълбоко вдишване на медикамента се променя сигналният цвят. Появата на червения цвят означава, че инхалацията е извършена успешно. И третото устройство е липта устройството, се зарежда чрез отваряне на капачката. Правилото обаче при всички инхалаторни устройства е да се издиша въздуха, след като е заредено устройството, да се издиша добре, максимално въздуха и да се вдиша бързо, дълбоко и продължително. Бързо, за да може да се засмуче хубаво да се инхалира медикамента, дълбоко и продължително, за да може медикамента да се диспергира до най-ниските отдели на дихателните пътища, отново трябва да се задържи дишането и след това да се издиша през носа. Ще направим отново демонстрация с нашето демонстрационно устройство с нашия пациент. Заповядайте. Отваряте капачката.
Издишвате максимално въздуха, издишвате въздуха, захапвате бързо, дълбоко и продължително. Още. Стоп! 1, 2, 3, 4, 5. И издишвате през носа. Благодаря. И третото, най-ново устройство, с което разполагаме, това е устройството Респимат или тип финна мъгла. Започвам с кутийката, защото всеки пациент от аптеката получава тази кутийка. Отваряйки кутийката, ще намери патронче. В това патронче се намира съответният медикамент. За целта трябва да освободи прозрачното кожухче, да вкара патрончето в неговото ложе. За тази цел ще трябва малко повече сила, доштракване, след което го облича отново в прозрачното кожухче и тогава вече устройството е готово. Медикаментът вече е в устройството. Това зареждане се извършва веднъж в месеца, в самото начало. Изключително важно е. Прави се едно завъртане направо, доштракване, с което устройството е заредено. След което се отваря капачката, позиционира се към устните и се натиска капачето, при което излиза финната мъгла, която ще демонстрирам с това устройство. Особеното и хубавото при устройството Респимат, че финните частици са много и те много по-лесно могат да влязат в долните отдели на дихателните пътища. Тоест, усилието на пациента може да бъде по-малко. Скоростта на въздушната струя може да бъде и по-слаба. То е много полезно при нашите пациенти с тежка форма на хронично обструктивна белодробна болест. И още нещо много важно. При първото зареждане, 3 от впръскванията трябва да бъдат навън. Затова, защото медикамента се съдържа в четвъртото впръскване. Така че от четвъртото нататък трябва да знае, че те не губят нищо от медикамента. Искрено се надявам, че сме били полезни за нашите пациенти с хронична обструктивна белодробна болест. Накрая искам да се обърна към тях с нашето послание. Не забравяйте своите инхалаторни медикаменти и устройства, назначени от вашите пулмолози. Всеки от вас има своя пулмолог. Ако има проблеми, трябва да потърси неговата помощ на време. Приемайте своите медикаменти, както вие ги наричате, помпички, всеки ден. Не ги забравяйте. Така както приемате хапчетата за сърце, с които храните сърцето. Така приемайте инхалаторите редовно, защото с тях храните белия дроб. С тях осигурявате добра белодробна функция. С тях осигурявате и подобрявате качеството на своя живот.